Този така наречен gap анализ е първата стъпка, вероятно тези от вас, които са влезени в процеса, вече знаят как стартира той. За тези, които не са започнали, това е началото. За да разберем повече за едно заболяване, разбира се, трябва да си направим така предварителната работа да се свършим, подготвителната, да разберем пациента в какво състояние е пациента в случая на нашето дружество. Този така наречен gap анализ в известен смисъл се припокрива с оценката на въздействието и оценката на риска, които така или иначе имаме задължение да направим и по силата на нашето национално законодателство, а и по смисъла на регламента. Така че първата стъпка за съответствие с изискванията на регламента и на сега действащия закон е извършването на този анализ, gap анализ или анализ на информационните потоци. Това, което ми е интересно да разбера малко повече за вас като аудитория, е колко от вас имат извършена оценка на въздействието по реда на сега действащата наредба от 2013 година. Ще говоря само тези, които са от една и съща компания, на Лига 3 пъти ръце, виждам такива. Лъжете лектора. Много малко. По силата на наредба 1, на всеки 2 години, вие като компания, като организация, имате задължение да извършвате такава оценка на въздействието. Тоест не сме си свършили подготвителната работа. Сутринта говорихме за регламента като възможност. Ето, той точно тази работа ще ни свърши сега. Ще ни подтикне, ще ни мотивира да си изпълним нормативното задължение, което имаме от 2013 година. Сега сме 2018, значи 2015, 2017, би следвало да имаме вече две извършени такива оценки на въздействието. За тези от вас, които са ги направили, браво, поздравления, те ще ви извършат известна част от работата, т.е. те ще представляват нещо като този gap анализ, който аз ви предлагам да бъде началото на една процедура по съответствие с изискванията на регламента. Какво трябва да направим в рамките на gap анализа? Разбира се, трябва да разберем кой ще го направи. Т.е. вътре в организацията трябва да си определим онези отговорни служители, които да направят анализа. Естествено, щом адвокат ви презентира тази материя, той ще каже, първото нещо е вашия адвокат, вашия вътрешен юрист консулт. Да, да, това е най-правилното. Вземете си го, служете го като част от екипа. Вторият човек, който аз бих препоръчал да имате в екипа, това е вашия счетоводител. Основната точка за контакт при обработката на лични данни от нашата практика, това е счетоводството на една компания. Оттам минава всичко. Всички договори, когато ги изпълняваме, трябва да ги счетоводиме, фактурирането на свършената работа, естествено наемането на персонала. Това е критична точка в организацията. По тази причина вашият счетоводител, главният счетоводител или най-малкото член на екипа трябва да бъде част от този отговорен екип, който да извърши този gap анализ. Естествено, на следващото място IT-специалистът вътре в организацията. Той би следвало да познава системите. А в случай, че организацията ви е такава и нямате IT-специалист, моята препоръка към вас е най-малкото ангажирайте някой с опит в тази материя, който външно да ви консултира и да ви помогне в процеса, освен ако всичко при вас не се случва на хартия. И тук е втория въпрос към вас. Виж колко интензивно минахме от лекция към изпит. Кажете, колко от вас имат информационни системи, които използват за обработка на лични данни? Значи, те, които дигате ръце, ме лъжат. Много ви гарантирам. Не мога да си представя една организация от 2018 година, която да няма поне една счетоводна система, която да няма имейл на служителите, през които в крайна сметка най-малкото да влиза информация, най-малкото да комуникирате с контрагенти. Често пъти, когато стартираме този gap анализ, ние изпращаме много подробни въпросници към нашите клиенти, 160-170 въпроса. Има само 10 правни, всички останали са технологични въпроси, защото хората не лъжат на правните въпроси, иначе бихме искали да зададем и повече, но те реагират като вас. В тези въпросници наистина малко се изкривява информацията. На подобни въпроси, колко системи имате, обичайно се казва една или две.
и накрая се оказват 10 или 15. В по-големите организации 70-80, ако виждали има 120 системи в една организация, например банкова институция. Та, системи са и видеонаблюдението. Разбира се, система е и имейл. През него комуникираме дигитално. Там разменяме лични данни. Определихме екипа. Трябва да направим план за действие. Онова, което днеска дискутираме, би следвало така да си го нахвърляме на един искът и да си кажем, ще направим 10 дни гап анализ, след това ще минем към следващите стъпки, онези, които ще дискутираме след мъничко. След това ще, имаме и изводи и препоръки към нас като администратор, които ще трябва да изпълним, трябва да ги вести на 15 дни. Ако сме много подредени и организирани, да си разпишем вътрешни правила, да си разпишем едни процедури към тях. Може би ни трябват още едни 20-30 дни, могат да са и 4 месеца, зависи от организацията, за да си имплементираме вътре едни организационни и технологични мерки. Например, да започнем да използваме един малко по-съвършен софтуер, че искаме да пренесем организацията на друго ниво. Може би трябва да защитаваме по-добре информационните системи, тогава вероятно ще трябва да криптираме нещо, може би трябва да псевдонимизираме или анонимизираме някаква част от нашата база данни, така че да ограничим риска за нас като администратор. Все звуча вероятно като на китайски, за онези, които не са започнали процедурата по съответствие с регламента, но това са все термини, псевдонимизацията, анонимизацията, криптирането, термини от регламента. Определихме екипа, начертахме плана в дни и сега започваме да го спазваме. Това на този слайд е жалкият опит на колегите ни от екипа да направят фония. Чувал съм, че прилича на сладолет, чувал съм, че прилича на балон, само не съм чувал, че прилича на фония, аз бях помолил фония да имаме тук. Тази фония би следвало така да олицетворява информационният канал. Тоест, различните източници, през които една информация достига до нас като организация. Според вас, от колко места във вашата организация влизат лични данни? Без правни отговори, ако обичате. Това всякакви... По телефон, по мейл, по мощни, по почта, през контактна форма на уебсайт, примерно. Добре. Няколко ме препоръча, примерно някои... Да, топ. Правото търсите ли си? Добре. Ако включиме към това и една CRM система, например, в рамките на групата, през която от други подразделения на нашата организация изпращат информация за човешки ресурси, за продажби. Електронен магазин. Електронен магазин, там, да, окей, можем да го разглеждаме като различен информационен поток. Да повторя за тези, които не чуха, дамата тук каза имейл, електронна поща, телефон, деловодството, в случай, че на хартия комуникираме с контрагенти, нашите търговци, разбира се, те могат да са както един офис, който събира информация, така и хора, които обикалят, включват ни договори, връщат ги обратно при нас. Много лични данни, много нещо. Всичките влизат през този... това нещо. Та, първият въпрос, който си задаваме. Ние като администратор осигурили сме сигурността на този информационен поток, който влиза отвън към нашата организация. Защото можем да имаме всякакви регистри, това ще го разберем на следващата стъпка, но ако сме със средно и високо ниво на въздействие на нашите регистри, данните, които влизат в организацията, трябва да влизат по такива осигурени информационни канали. Първият въпрос, който си задавам. Тук, на края на фонията, бях помолил да има една бариера. И бариера се няма, затова ще импровизирам. На тази бариера си задаваме втория основен въпрос в нашия анализ. Какво е правното основание, на което ние извършваме обработката на лични данни? Правното основание би могло да бъде в най-общия случай закона.
Например, законът ни казва, ние съхраняваме нашите трудови ведомости 50 години. Законът ни казва, ние съхраняваме счетоводна информация 8 плюс една година. Законът ни казва, общия давностен срок в България е 5 години. Легитимният интерес на всеки търговец и съответно всеки контрагент, до въпроса ще стигнем, а може някаква корекция или поправка ще се случи, но приемете, че все пак адвокат, нали? Грешки допуска сякаш. Та, 5 годишен е давностният срок, т.е. като след приключване на едно правоотношение, би следвало да докажем, че сме прави или нещо, сме направили една доставка, обаче после лицето е казвам, всъщност ние въобще не сме ни доставили нищо. И ние трябва сега да кажем, че имаме сестра, а не че нямаме сестра, т.е. трябва да извадим документацията, която е във връзка с правоотношението. Това е нашия легитимен интерес, т.е. тази информация пазим 5 години. Та закон като основание може да бъде и под друга форма. Казваме закона, закона за частна охранителна дейност, видеонаблюдението го правим и съхраняваме записи от 30 дни. Закона за горите ни казва 45 дни. Тоест имаме различни законови текстове, които директно ни вкарват едно задължение като администратор да обработваме една информация по определен начин или за определен период от време. Второто основание за обработка на данни, което трябва да преценим дали съществува за нас като администратор, е договорът или договарянето във връзка с изключването на договора. Много честа грешка е подценяването на това основание. А защо законът и договорът са важни? Защото ако ги нямаме, трябва да преминем към третото основание, а то е съгласието. Съгласието е нещо много хубаво, нещо много модерно и комерциално. Има едни указания на тази работна група 29, 30 кусов страници, те казват какво трябва да бъде съдържанието на това съгласие, като основание за обработка на лични данни. Това, което не става ясно от указанията, е, че хайде, ще го вземем това съгласие, хайде, то ще съответства на всички изисквания на закона, на регламента, обаче утре може да ни се появи физическото лице и да ни каже, забравете ме, възползвам се от правото да бъда забран и ние трябва да изтрием цялата информация до него. И тук сме така в една критична точка. Та, това са трите основания. Закон, договор или договаряне във връзка с включването на договор и съгласието. Съществуват и други хипотези, но те са толкова редки, че предлагам да ни отделяме внимание. Ако има едно от тези основания за обработка, данните са вече в организацията. Тоест, видяли сме кои са каналите, по които появяват данните, и след това да видим кои са данните, и после да направим преценката. Имаме ли правно основание да обработваме информацията вътре в организацията? Тази информация, щом веднъж влезне, тя почва да лети навсякъде. Вътрешни информационни канали, разпределяне на работа между отделни служители. Този договор ще го свърши този, този договор ще го свърши другия. Търговците са едно, счетоводството е друго. Ние трябва да имаме контрол. И следва по смисъла на регламента, за да осигурим адекватно ниво на защита, да знаем къде са данните при нас, за да можем да ги защитим. Те къде могат да бъдат? Могат да са в имейла. Биха могли да бъдат в отделните работни станции, т.е. в отделните компютри. Биха могли да бъдат на бюрото на някого, без да знаете. Биха могли, разбира се, и да са подредени както следва по наредба 1. Господин Караджов сутринта каза, че тази наредба ще се превърне в едни указания, т.е. тя ще продължи да бъде задължителна за всички администратори, т.е. ще трябва да продължи да я спазвате. Та, ако наредбата ни казва, може би данните са в заключен шкаф, а може би са в имейл системата. В един хубав ден появява се един такъв острумен като мен адвокат или пак със същия корен на думата, ама не с остро отпред и казва, забравете ме. Каква ще бъде вашата задача? Да намерите всички данни за съответното лице, насякъде къде ги съхранявате и да направите преценка А, можете ли да ги изтриете, Б, трябва ли да ги изтриете и С, да реализирате това задължение, т.е. да ги изтриете. Ако вие не знаете къде са тези данни, това няма как да се случи. За да направите така извод с препоръка, би следвало да заснемете и вътре организацията. Да е ясно. Имаме най-често регистър персонал, кандидати за работа, регистър контрагенти,
регистър видеонаблюдение, евентуално ако сме публично дружество акционери, може би ако имаме някакви специфики на дейността, отделни регистри за отделните дейности. Предусещам се за уважаемите нотариуси, които имат минимум едни 9 регистъра, те са посочени на сайта на нотариалната камера. Съхраняването на тези регистри изисква съхраняване на различни данни в тях. И трябва да е ясно всеки регистър, информацията от него, къде се намира. Говорим, например, за персонал и кандидати за работа. Кандидатурите за работа стигат до нашия HR. Той ги споделя с нашия счетоводител, това са две места. Те идват през някой сайт за кандидатури или директно на нашия адрес. Това са двата информационни канала. Защо го споделям това нещо? Защото това е основата на вашите вътрешни правила в последствията. Трябва да определим къде в организацията се съхраняват личните данни от отделните регистри. За да можем да реализираме всички от тези дейности, които са описани отдолу тук на тази права линия. Да ги съхраняваме, да ги коригираме, да ги трансферираме, да ги предаваме, да ги унищожаваме. Че даже и да ги изтрием накрая, когато те престанат да съществуват при нас. И стигаме до последната фаза, този така наречен екзит. Когато ние на свой ред предаваме лични данни към външна организация, сигурни ли сме, че това предаване на информацията съответства на изискванията на закона? Ако регистърът ни е с високо ниво на защита, предаваме ли ни по криптиран канал? Информацията, която предаваме в надлежно ли е защитена? Защото лесно може да се разкрие на някое трето лице и това да е свързано с някакви санкции за нас като администратор. Ще бъде така лицемерно, ако не ви подтикна леко да си ангажирате някой външен консултант. В зависимост, разбира се, от вида на организацията, това е не лоша препоръка. Колкото е по-голяма организацията, толкова по-голям оборот от лични данни, толкова повече дейности във връзка с обработката, повече системи, респективно по-голям риск, шанс за по-голям по размер санкции. Ако не сте сигурни, че може да се справите сами вътрешно, ангажирайте в рамките на екипа и някой, който професионално се занимава с това. Това със сигурност ще ви помогне на процеса и ще го направи по-правилно проведено. Имаме екип, почнахме да действаме по GAP анализа. Направихме тази предварителна проучвателна дейност, направихме си снимката. Как влиза организацията, къде битува тя, как я изнасяме навън, на кого изпращаме, сигурно ли я изпращаме. Моята препоръка към вас е, за да ви се препотвърди това ваше вътрешно заключение, направете ни интервюто с отговорните служители. Онези в организацията, които най-много работят с лични данни. Казах, това силно със счетоводството, със сигурност това е шефа на търговския отдел. Поговорете и с вашето вътрешно IT, за да сте сигурни, като му посочите мерките, които трябва да се изпълняват, че те се прилагат по отношение на всички регистри, във всяка тяхна форма и не на последно място, разбира се, тогава, когато изнасяме организация, информация извън организацията. На база на тази проучвателна дейност ние трябва да излезем с един доклад. Фокус на доклада, разбира се, е да набележим пропуските, за да можем после да ги отстраним. Те трябва да са ясно идентифицирани. Отправна точка, за да разберете какво трябва да се случи в момента в организацията, като технически и организационни мерки е наредба едно. Тя ще продължи да действа, така че добре се запознаете с този нормативен акт. Преценете отделните регистри, които обработвате, с какво ниво на въздействие са. Защото мерките за техническите и организационни за защита на личните данни в регистър с ниско ниво на въздействие, съответно на защита, са едни, други са в средно, трети са в високото ниво на въздействие. Вижте, категоризирайте вашите регистри. На база на тази категоризация ви следва да дадем конкретни препоръки, с коя информация, какви неща трябва да се случи. Разбира се, трябва да направим преценка, нужно ли е или не ни е нужно длъжностно лице по защита на личните данни. След сутрешната дискусия
съм така леко раздвоен. Аз лично бих поизчакал поне с тази преценка, за да съм сигурен, че моето мнение ще съвпадне с това на регулатора. Естествено, по-добре е да имате, отколкото да нямате, но въпросът е дали може да си го позволите. Защото това би бил един допълнителен административен разход за вас като администратор, да ангажирате едно такова лице. Естествено, неговата полезност за организацията е несъмнена. Ясно е, че той даде правилни препоръки, ако професионалисти ще помогне да се издигне на ново ниво дейностите по защита на защита на лични данни при администратора. Това 10 000 лица... Това 10 000 лица... Годишно? В рамките на един житейски цикъл на съответния регистър. Тоест, представете си, че имаме за контрагенти задължения да пазим личните данни за всяко физическо лице в рамките на 5 години, след прекратяваме на едно правоотношение. И е въпросът за този житейски цикъл на този регистър, дали физическите лица ще станат повече от 10 000 или не. Но пак да се върнем към думите на господин Караджов от сутринта, че все пак ще се прави една разумна преценка за това, защото ако трябва да прилагаме буквално тези критерии, аз си представям как почти всички администратори, които са почти 400 000, разбрахме, вписани в сутринта, трябва да имат такова длъжностно лице. Абсолютно, да. Всички ставаме консултанти и длъжностни лица. Изготвяме необходимата документация. Основополагащ акт, вътрешен организационен, вътрешните правила. Имам следващ слайд, ако ми стигне времето, ще скицираме най-малкото съдържанието на вътрешните правила. Но към тях следва да имаме и отделни процедури за тези така наречени нови дейности, които трябва да извършваме като администратори, именно да информираме комисията при пробив на сигурността. Това се случва в рамките на 72 часа след установяване на такъв пробив. Хубаво е, ако ни се случи едно подобно събитие, да имаме предварително ясен екшен план, т.е. какво правим? Утре откриваме един пробив сигурността, нали да не хванем много да четеме законодателството и задълженията си, а да имаме един процес, който да спазваме. Друго задължение по смисъла на GDPR е реализиране на правото да бъдеш забравен. Имаме вътрешни правила, знаем къде са данните, хубаво е да имаме една процедура, по която да изтриеме данни за едно физическо лице. Появява се едно физическо лице и по сега действащия закон и ни казва, искам да знам каква информация вие съхранявате за мен. Трябва да сте в състояние да го реализирате това негово право, т.е. вие като администратор да му кажете какви данни съхранявате за него. Ако не знаете къде са данните, представям си какъв хаос ще настане. Нали ще почнем да ровим в имейл, ще почнем да ровим в документация на хартия, сървъра, а пък дори на някое бюро няма нещо, което е като досие за това физическо лице, което си пазим ние. Имайте процедура, трябва да ви е ясна информацията при вас къде седи като администратор. Диференциране на достъпа до лични данни. Хубаво е да имате нива на достъп. Не е добре за вашата организация, ако всички достъпват всичко. Защото като се случи един пробив, ще трябва да се съмняваме във всеки един служител. Разбира се, ако имаме ясен и диференциран подход към различната информация, той регистър ще се достъпва информацията от тия три лица, от другия от тези три лица, от третия от тези три лица. Ясно е от кого ще търсим отговорност и кое има задължение да защитава информацията при нас като организация. Общата отговорност води до обща безотговорност. И обратното. Клишета, но са много приложими в този конкретен случай. И пак, мислете за съгласието като основание за обработка на лични данни, само ако нямате другите основания за обработка на лични данни, защото както лесно взимаме съгласие, така лесно то се оттегля. Това е една скица, един скелет на вашите вътрешни правила. Първо трябва да имаме яснота, кои са нашите регистри. Казахме, това са обичайно 3, максимум 4 регистра за нормалните администратори. Персонални кандидати за работа, клиенти или контрагенти, видеонаблюдението като някаква охранителна мярка, която в почти всеки нормален офис се извършва. Преценяваме техническите организационни мерки регистър по регистър и ги разписваме. Регистър по регистър разписваме кои са личните данни, които съхраняваме в този регистър и описваме мястото, на които ги съхраняваме.
преценяваме сроковете, за които съхраняваме информацията, имаме процедура, при която унищожаваме информацията, след като изтече срока, в който я съхраняваме. Не ни остава време, иначе бих могъл да дам, всъщност ще го направя. Един интересен пример с една болница, която си беше унищожила данните в регистър персонал последния начин, сложила ги в един кашон, защото те били в хартия и занесла до коша за рециклиране, защото било изключително удобно. Така някой там ще ги вземе, няма сега тази хартия да изхвърляме, само че ги взема един друг човек, не този, който са търсили. Той не ги занесъл за рециклиране, не ги занесъл на едно друго място. И после бяха станали един куп порази, такива чисто финансови, като негативни последици за лекарите, чието лични данни са били в кашона. Това не е нормален начин за унищожаване. Трябва да сте сигурни, че след като ги унищожите документите, в които има лични данни, те не могат да се възпроизведат и да бъдат използвани срещу вас, увреждайки интереса на физическите лица. Вътрешните правила е хубаво да описват и процесите. След като влезнат данните, какво се случва с тях? Извършваме ли или не трансфери? Даваме ли на други администратори да обработват нашите лични данни? Например, имаме ли изнесено счетоводство? Имаме ли клауд услуги, които използваме за съхранение на нашите информации? Имаме ли кол-център? Използването на обработващи за данните, които вие администрирате като администратори, е свързано с необходимостта да имаме съгласие на физическите лица. Ако аз постъпя на работа някъде и по силата на договора дам на този администратор да обработва моите лични данни, съгласен ли съм, той да даде на някоя си счетоводна фирма някъде си навън, която няма същите задължения, не предприема същите като администратора технически и организационни мерки за защита. Може би не. Може би да, затова е необходимо съгласието. Съгласен ли съм личните ми данни да бъдат изнесени в Таджикистан, примерно там да бъдат съхранявани, не знаем къде. Трябва ми съгласието на физическото лице. Не на последно място, определете участници и отговорни служители. Може да имате отговорен служител за всеки отделен регистър. Не е лоша практика това. Ако сте по-голяма организация, не е лошо да имате и борд, така наречен, свързан с информационната сигурност. Той може да има много различни функции. И киберсигурност, и защита на лични данни, и някакво по-добро разписване на вътрешни процедури за всякакви дейности, които извършвате вътре в организацията. Отново, използвайте регламента като възможност, за да се развиете организационно. Това са обученията, които ние препоръчваме да се правят регулярно, за да се повиши културата на служителите вътре в организацията. Защо? Защото служителите са организацията. Ако се случи някакъв пробив в сигурността, той често е последица от неправилното поведение на служител. Затова те трябва да знаят, че техните действия могат да доведат до значителни по размер санкции за администратора. Съответно, ако санкциите са толкова големи, това може да доведе в последствие до това да изчезне работодателя, онзи, който плаща заплатата, нали, за да напомня, за да няма съмнение. Понеже времето напредва, минаваме на бизнес рисковете и превенциите. Риска, колкото и грозно да звучи, е от проверки, но риска също така и от пробивите в сигурността. Защото пробива в сигурността води до намаляване на доверието в съответния администратор. Има исторически доста големи пробиви в сигурността и при Apple. Загубите за тях бяха в милиони. По-големите администратори са притегателни за по-големи пробиви в сигурността. Имаше голяма английска банка, която преди 2 години бяха успяли да реализират един пробив в сигурността. Сещате се каква е последицата за имиджа и за репутацията. Ако аз знам, че държете си парите някъде, утре някой може да влезне и да ми ги така набере и източи, няма да си избера този администратор. Но дори да не се стигне до източване на средства, самия факт, че някоя банка има пробив в сигурността, е така недобър показател за сигурността при нея, може би. И това е проблем, свързан с репутацията. Втория риск е репутацията. И не на последно място, това е всъщност на последно място глобата. Ако не са предприети съответните технически и организационни мерки, администраторът може да бъде санкциониран от регулатора. Естествено, съществува такова понятие в нашето наказателно право, то се казва престъпление.
ако сме предприели техническите и организационни мерки, които предписва закона, и въпреки това някой се е появил, откраднал от нас една информация, предполагам откраднал, това представлява престъпление. Ние няма как да бъдем държани отговорни, затова ще се стане жертва на престъпление. Тоест, ако сме взели онези предварителни мерки, които предписва закона, и въпреки това някой ни е украл, тогава поне няма да бъдем под заплахата регулатора да ни санкционира. Иначе превенцията, регулярен технически правен одит, тази оценка на въздействието, която извършваме, оценка на риска, която извършваме, разпределяне на задълженията между служителите, повишаване на културата в организацията. Защо бяха толкова успешни тези фишинг атаки преди няколко години, които се случиха? Ами за липсата на култура при лицата, които получават имейла. Получава се един zip-нат файл и пише ми, аз ти го изпращам, за да го погледнеш. И ти го отваряш и нали край. Хакнат си. Те не се случват вече. Защо? Защото се научихме, че вътре най-вероятно има вирус. Пише на нови мерки на НАП за не знам си после или вижте си тук глобата, която НАП ви е наложила. Ще го отворя друг път. Али миналата седмица звънях в НАП да ги питам, наистина ли ми изпращат някакъв акт, с който ми възстановяват някакви средства. Естествено, по две причини. Първо, НАП възстановява средства, това звучи малко така. Второто беше, за да съм сигурен, че това не е някаква фишинг атака. И не на последно оценяваме риска. Като разберем, че нещо е по-рисковано от друго, действаме, за да минимизираме риска. Ако знаем, че има много такива фишинг атаки, говорим с всички наши колеги. Хора, не си отваряйте зипнати файлове в имейлите, защото там вътре има риск. Това са бизнес рисковете, това са превенциите. Това го пропускаме, защото не ни остана време. А това са нашите контактни детайли. Thank you.